Здравейте на всички! Сега ще ви покажа едно също от моите любими упражнения за сутрин. Масажиране на теменната част. С мекичките части, възглавничките на ръцете, започвате лекичко да триете теменната част да отзад. И така на частички си разпределяте, като хубаво все едно се почесвате. Ето по този начин. От всякъде ще видите как се събуждате, колко енергизирани се чувствате и готови за деня. Сякаш напрежението пада от вас. Когато ви заболи главата, аз често го правя и през деня това упражнение. Ето така. Можете и с палчетата хубаво да разтриете и отзад. Ето по този начин. Ще видите колко ще се чувствате спокойни, усмихнати и готови за предизвикателствата на деня. Хубав ден!